Здравейте! Ние от Bonnie Group сме на едно прекрасно планинско място, идеално за релакс, но и за научаване на нови знания и практически умения. Днешната ни тема беше работа с екранните деца. Бяхме с един великолепен екип от Севлиево, дългогодишни наши приятели, справиха се блестящо, бяха много активни, много позитивни. След малко ще ви представя тази прекрасна дама, която е част от екипа, а тя ще ви каже пък с каква емоция се тръгва от днешното обучение. Благодаря ти, благодаря ти, много мили думи. Казвам се Албена, здравейте, аз съм част от този екип на Средно училище Васил Левски, град Севлиево. Учител съм, старши учител по английски език и литература. И както каза Гери, наистина днес бяхме на един много полезен и ползотворен коучинг. Сега не е само интересно, беше ни и забавно, защото освен теоретичната част, имахме и практическа част, забавлявахме се, сценки, всеки си тръгна от тук с усмивка и с нещо за себе си, също така и с съветите, които ни даде нашия обучител Иво. Много сме му благодарни. Гери, тебе, благодаря ти.